Включване от Дом Лимонови. Аз съм Елена и отскоро съм по-нежната част на едно младо българско семейство. В нашия дом държим на чистия въздух, вода и здравословен начин на живот. И може би точно това ни срещна с продуктите на Хигея. Всяка дама знае какво й причинява твърдата вода и котления камък. Трудни за почистване петна, повредени съдомиялна и бойлер, следи в банята, по плота, съдовете, приборите. Представете си състоянието на кухнята ми с този тъмен интериор. Котлен камък буквално навсякъде. Алтернативата ни беше стандартен омекотител, който обаче е ужасно скъп и променя състава на водата, което не е опция. Целият този кошмар приключи, когато разбрахме за централния неутрализатор на варовик на Хигея. Бърз и лесен монтаж след водомера. Водата е вече обработена и котления камък остана в историята. Без електричество, без сол, с минимална загуба на вода, а пълнителят за варовик се сменя веднъж годишно. Има и вграден предфилтър, който премахва замърсявания като вода, пясък и тиня още на входа. Снимам това видео, защото бих искала да споделя опита си и с други хора, станали жертва на твърдата вода. За мен има решение и това е централният неутрализатор на варовик на Хигея. Разгледайте сайта и ще намерите изчерпателна информация колко полезен може да бъде. Поздрави!